Здравейте хора, и днеска ще играем в Roblox една игра. И това е подобно като Fortnite, ама и после ще ви го покажа на края на видеото и да започваме. Лайквайте, абонирайте се и коментирайте видеото и го споделяйте с приятели. Това наистина ли бе? Това така наистина ли бе? Като почнах направо ма фул бокснаха бе. Не завяжване. Ето тук. Убиха ма. Бързо започваме. Казвайте, че не мога да билдвам. Още не съм свикнал. Да, помислих, че ме убиха, ама те така... Това беше яката. Окей. То е на едно. Ама то... Аз съм на едно, де? Не! Ето, да. Ами сега тук. Опа! Знаете, хора, просто телефона ми падна. Сега ако направя чу, трябва да хареса. Трябва да харесате видеото. Колко лайка искате на това видео? Айде, 50 максимум. И пак ще направя на тази игра. Клип. Пак да няма. Можеш видео. Кликата коса боксва, бе. Не, това не е завязване. Това не можеше. Това не беше шанс. Това не можеше, брат. Всяка иска да си слушай, може да си билдвам, че да не ми дойде някак. Да почна да билдвам, да ходя при хората. Ама как бе? И там се бахтат шмандурки. Да, разбира се. На един хит е. Ама на един хит е. Викам, не ма уби. Как бе? Пак се набиха фул демидж, бе. Ева беше яката. Да.
Казах да спомните с какво си казах. Ако направя кил, трябва да харесате видеото. И аз направих. Видяхте откъде си. Моето момче ела ми лука. Бе, ти си тежка бешова. Той там ще отиде. Трябва да се гледам. Ето, видя ли бе? Аре бе! Как от там горе бе? Не. Не, брат. О! Безплатен кил, благодаря. Знаете, хора, за това просто ми спря играта. И аз за това спрях. Имах. Сега ми... сега ще имам епик помпа. Не, ако не ми го сложим. Карай. Къде си бе? Това ми беше за късно. Не. Ай, отиди. Не. Ко? Днес ще посеем хора. Да, мога да кажа, че може да играем и на... Може да играем... Как си хора извадахме? И ето... Влизаме. Си апдейт на... Epic Games, ама сега няма. Сега ядете. Но човека откъде бил зола? Не. Наистина еба. Наистина не ме вижда. Еба. Понякога има и слепи хора. Аре бе, къде сте бе? Всеки ли е умрял? Добре.
Разбрах откъде са. Чакай. Добра. Откъде? Айде бе, нали дойде от тук? Къде са? О, нега! Как от там малко ще ме отседиш? И как ме отседи? Не бе, брат. Това как бе? Как? Как то е да ви пием? 4 кила съм. Хора, заслушайте игра. Искам да познаете колко в тази игра колко кила. Ама искам да пиете правилно. И може на някоя игра, двамата с който познае, с нея. Трима, който познае. Нали така, трима, който познае, той ще играе с мен на някоя игра, той която ще. Ако нямам, ще играем на тази игра, която той има. Добре. Стрелят ма. Не. Само ма искаха да го стрелнат, ама не успяха тези гадинки. Брат, ще почна нагоре да стреля. Че не мога, брат. Брат, къде са, бе, брат? Видях единия. Как оттам ме убива, това не е за вяра. Още малко и ще слуша играта. Айде бе. Брат, трябва тетка. Хит на един. Окей. Нали му хитвам по 300, бе? Ама как, бе? Как скачам full damage? Това баси на майка. Брат, абе как? Брат, как? Ама как? И яла ми се, ако не те убил. Майко, то откъде ми дойде? 90 му набих на тази шматка коленичи. 90 и беше умрял. Хора, 6 минути свърши играта. Трябва да кажа с колко само нали ви болите. Не ми трябва толкова, бе. Кой си намери? Добре.
Па-па. Добре. Добре, окей. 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 Аре бе. Баш ти смотреното, как не мога да прескочат тази ограда, бе? Аре бе. Не бе. Оба. Кой се тил, брат? О, добре. Това беше добро. За 300. Не бе, оба, как ти 300, знаеш? Не! Хора, това е крипчето и ако е харесало, лайквайте, коментирайте, споделяйте и да, така, чао, и който иска да го играе, ето, излизам, да, забравих, че така, ето ще ви покажа. Така, ева е картинката. И от мене чао.